И здравейте хора, това е следващия клип, в който трябва да ви попитам нещо. Много от вас бях се зарадвали от това, но някой ако знае да ми каже... Да, сетих се какво ще да кажа. Значи... да. Мисля си в нов канал. Казва се Торпедото 12. Нека в коментарите да ми каже как се... Не, толкова. Просто напишете в YouTube. Там на Search Торпедото 12 и то ще ви излезне. И ми кажете, там мисля да правя повече Майнкрафт, не влогове и такива неща. Не други игри, повече Майнкрафт и по-малко други игри. Ще снимам на Need for Speed, на PSP-то ви покажа. Ще снимам на една друга игра. Night Club 3. Нощен клуб 3. Тя е специално за PSP, няма за компютър. Ще снимам на нея. Ще пуша поредица. Аз имах един клип, но ми се загуби някъде. И мисля да вървиме до 50% някъде да стигнем. Поне до 50% да стигнем. И оттам вече на 50% като стигнем, превъртяме фактически играта, защото това не е оригиналната версия и няма как да минем следващото състезание. Оригиналната версия се закупува и е много по-скъпа. И не мисля да си фача парите за игра, която дори няма смисъл в нея. Предпочитам да си купя Майнкрафт, за да мога игра в сървъри и така нататък. И ми казвайте с какъв мод да играя. И защото искам там, като се направя новия акаунт, ще го кача. Това ще го кача, този клип ще го кача в този акаунт и вече това ще ми е последния клип за този акаунт. Другия ще ми е Торпедото 12. И така. Добре, радвам се, че качих този клип. Значи, една игра, две игри, три. На компютъра също ще почна поредица на... Не знам, на League of Legends, ако искате да почна поредица на World of Warcraft. Не. На Amanda Rose, тя е така лесна игра. На клип по едно ниво, общо 9 стават или 12 бяха, не си спомням точно. Такава лека е, отпускаща. Трябва да мислиш малко обаче. И така. Общо взето следващия клип ще ви кажа всичко. И така, радвам се, че направих този клип. Качвам, защото пак паметта ми свършва и добре, чао. Радвам се, че го качих отново. Чао.